Здравейте, уважаеми зрители! Европа пред избори. Накъде върви общността от 28 държави, обединени от идеите за свобода, демокрация, просперитет и солидарност? Защо на евроизборите най-много се говори на антиевропейски теми? Как България усвои европейските фондове за последните 7 години? По тези и други теми днес в студиото ще говорим с нашия гост. Това е госпожа Ева Паунова, кандидат за евродепутат от листата на ГЕРБ. Здравейте! Здравейте, добър ден! Госпожо Паунова, от всички страни чуваме за тази еврокампания, че това са избори с ключово значение както за България, така и за Европа. Защо според вас тези избори за Европейски парламент са такива? Факт, всички избори са ключови. Днес изборът на България е не само за Европа. Изборът е дали искаме това, което се случва в България през изминалата година, да продължи. Активността на тези избори е от изключително значение за България и за развитието на националните ни приоритети, на страната ни в контекста на Европа. Като казвате националните ми приоритети, как вие виждате българските национални приоритети към настоящия момент по време на кампанията? От една страна са левите, от другата страна са десните партии. Лявата политика доказа, че единството, което може да направи, е да доведе определени държави до криза. Ирландия, Испания, Гърция. Кои бяха правителствата, които извадиха тези държави от кризата? Това бяха правителствата от Европейската народна партия на десни партии. Абсолютно съм несъгласна с лидерът на ПЕС, който казва, правителствата на ЕНП са тези, които вкараха Европа в криза. Примерът е различен. Той също така каза, започва лявата вълна в Европа, след като във Франция спечелиха социалистите. Какво се случи след това? Нямаше никаква лява вълна. Напротив, има дясна вълна. Не случайно и последните социологически проучвания на европейско ниво показват преднина на десните правителства и ЕНП води вече с около 15-16 места пред ПЕС. Този дебат за лявото и дясното действително ще е една от основните теми по време на тази кампания, пък България ще има един особен акцент, защото, както вие отбелязахте, председателя на БСП Сергей Станишев е председател на партията на европейските социалисти. Той използва една такава метафора преди няколко дни, че това ще е също така една борба на добрите сили срещу змея. Това беше използвано така заигравка по време на Георгиоденските празници и така охарактеризира тази борба между лявото и дясното. Смятате ли вие, че левите сили ще имат възможност да излъчат председател на Европейската комисия, защото това е за първи път възможността депутатите да избират председател на Европейската комисия? Всичко ще зависи от това, кое голямо политическо семейство събере повече гласове на предстоящите избори. В момента ЕНП води. Аз съм убедена, че това ще бъде Европейската народна партия. Най-малкото, защото нашия кандидат е силен. Доказал себе си, политик с много голям опит. Не само в Европейския парламент. Става дума за Жан-Клод Юнкер, да кажем на нашите зрители. Точно така. Става дума за Жан-Клод Юнкер, а не за Мартин Шулц, който цял живот е бил само един парламентарист, а преди това мисля, че е имал книжарница. Жан-Клод Юнкер, нека не забравяме, той направи много за България. Вече го направи. За разлика от Мартин Шулц, който дава големи обещания какво той би направил за България. Юнкер по време на Люксембургското председателство бяха подписани предприсъединителните договори за България. Така че той е изпълнил голямата кауза. Ние да бъдем част от европейското семейство. Добър приятел на България е и ще продължи да ни подкрепя. Когато беше тук, той го заяви открито пред всички. Когато говорим за лявата и дясната политика, обикновено от левицата казват, ето ние идваме, ако спечелим изборите на власт, ще открием нови работни места, нови социални програми, но доколкото така аз имам наблюдение върху всички участници в изборите, почти всички обещават едно и също. Каква е разликата тогава? Един пример от вчера. Бяхме във Враца. По оперативна програма Заетост, по време на управлението на ГЕРБ, са били създадени 900 работни места в региона. В момента има само 50 създадени работни места по същата оперативна програма. БСП каза, че ще се даде 250 хиляди работни места, а безработицата се увеличила с 40 хиляди.
Не е хубаво да даваш празни обещания, особено когато нямаш план как да ги осъществиш. Със срещите ми с граждани през последните 10 дни, първата тема са работните места, втората тема е връщането на младите хора по родните им места. Две ключови теми, по които може много да се дебатира и да се говори, но едно трябва да знаем. Работните места не ги създавам аз, като кандидат за евродепутат. Не ги създава политиката. Той създава средата, в която бизнесът може да създаде работни места. Това е политиката на ЕНП, това е политиката и на ГЕРБ. В противовес на това, което вие казвате, по тази линия има страшно много антиевропейски и много популистски изказвания по време на цялата кампания. Защо според вас именно на евроизбори се използват такива антиевропейски послания, такава риторика, която не е характерна за България, защото да направим разлика, в други страни също има евроскептици, но едно е да си евроскептик, друго е да говориш за излизане от Европейския съюз, да кажем. За съжаление, популизма не ни помага и се надявам българите да го осъзнаят това и да осъзнаят, че България, ако иска да осъществи своите национални цели, национални приоритети, това може да бъде направено само и единствено, когато сме част от Съюза, от Европейския съюз. Той ни дава възможността да запазим своята идентичност, но в същото време ни помага, когато ние имаме нужда от него. Като се срещат с вашите избиратели, така хората знаят ли горе-долу как действат европейските институции? Защото някакси оставаме с усещането, че Брюксел е много далече и те се интересуват повече от собствените си проблеми, което е разбираемо, разбира се. Благодаря ви за въпроса. Тема, която много ме вълнува, особено от срещите ми с граждани. Понякога, и ще бъда много искрена с вас, намираш много трудно думите какво да кажеш на тези хора, защото изборите са европейски, но хората не ги интересува какво се случва в Брюксел. Тях ги интересува какво става в техния дом, в тяхната къща. Европа може да достигне по-близко до тях, да, чрез еврофондове, но и по много други начини. А първият е ние да се почувстваме европейци. Европа започва от всеки един от нас. Започва от вас, започва от оператора, започва от мен. Ние трябва да се почувстваме европейци, за да повярваме, че Европа е съюзът, от който ние сме част и който ни помага. И България само така може да се развива. Популизма, че ако не сме в Европейския съюз, ще се случи едно или друго нещо, не е така. Ние винаги сме се лутали между изтока и запада. Трябва да спрем този процес. Единственият съюз, който ни е помагал, това е Европа. И трябва да повярваме в него. Вие хубавото казвате, че се лутаме между изтока и запада, но така или иначе ние сме на кръстопът и аз като опонент в нашия разговор просто ви казвам и другите тези, за да може да стане един честен разговор, както вие отбелязахте. Чуват се изказване, че на България не й трябва толкова много Европа, по-малко Европа ни трябва. Нашето членство в Съюза не ни носи ползи. Предполагам, че и вие сте го чували това. Последните 10 дни тази теза точно не е от гражданите. Не от гражданите. Аз говоря от вашите опоненти в кампанията. От гражданите едва ли ще чуете нещо подобно? Знаете ли, те го казват това, защото е лесно да бъдеш популист. Когато нямаш цели за Европа, е лесно да кажеш нещо, което звучи по по-достъпен начин. Популизма много помага на хората в такива моменти. Може би популизма от речника на политиците е така устроен, че да обяснява по-просто на хората как вървят процесите у нас и в Европа. И така се спекулира. Давам ви пример. Да кажем, много често последните години в медиите България е в една или друга класация на последно място в Европа. Но лично в момент това много ме дразни. Не, че не отговаря на критериите, така да кажем, по най-ниски доходи или по най-ниска конкурентоспособност и така нататък. Това в българите внася едно ниско самочувствие. И ние се чувстваме някакси неравноправни в Европейския съюз. А това не е така. Вие знаете, вие сте били в европейските институции и никой на нас не гледа като на втора ръка. Много интересна дума използвахте. Вас какво ви дразни? Мен ме дразни това, че за съжаление голяма част от политиците в България през последните 25 години, те никога не са искали да работят за една по-образована България. България с качествени хора, които да имат точно самочувствие.
Без самочувствие ние няма как да повярваме нито в Европа, нито да повярваме в себе си. А то започва точно оттам целият процес. Много добре се изказахте, като казахте, че имаме подготвени хора, които са в Европа. Мисля, че статистиката е дори повече от 1,5 милиона българи, които в момента се възползват от всички права, които Европейския съюз дава на българите и на всички граждани да пътуват свободно из Европа, да работят свободно в Европа и да учат. Образованието на българите в чужбина, което получават, винаги е в топ университети. Те могат да го получат и в България, но те избират да излезнат. Какво правим с всички тези млади хора? Това е тема, която много ме вълнува. И за това се дразня на политиците, които искат тези хора да излизат от България, защото тогава населението в България не е толкова информирано, не е толкова образовано. Всички млади хора излизат. Голямата част от народа е лесно манипулируема и по този начин можеш да им говориш популистки колкото си искаш. Това е хубаво, че вие осъзнавате тази много важна черта от политическото говорене, защото действително младите хора имат нужда като един представител на това поколение да видят вас, да чуят тези неща. Мен ме интересува, когато вие се срещате с хората, предполагам, че има всякакви възрасти. Младите хора какво ви питат вас? Вие защо искате да станете евродепутат? Какви позиции на България ще защитавате там? Да разкриете нещо от вашия диалог с избирателите. Една от основните теми, по които си говорим, е това как те да останат в България. И те ми казват, вижте, аз съм останал в България, което е чудесно. Това го казват младите. А възрастните казват, искам моя внук да се върне в родното си място. Тоест, едната част са тук и са избрали да останат. Много мои приятели решиха да се върнат. Аз също съм пример, живяла в чужбина, работя за България в момента, тук съм и искам да продължа за България, защото осъзнавам, че без тази част от нашето общество няма как България да просперира. Няма как да бъдем по-успешни, няма как образованието ни да стигне друго ниво, няма как да създаваме работните места, които искаме да създаваме, няма как да се случи това. Това е тежката истина, за съжаление. Една от основните теми по време на този дебат, по време на кампанията са еврофондовете и може би тук е мястото ние да направим една равносметка как успяхме ние да ги усвоим. Защото на тях много често се гледаше като на панацея, от друга страна пък като на средство, което може да се източи. Така, има и такива случаи, вие знаете, няма какво да си го крием. Каква е вашата оценка? Успяхме ли ние така да използваме този лост, за да придвижим страната напред? Знаете, че първите 2 години от членството ни в Европейския съюз, меко казано, бяха загубени. По-малко от 1% освояване. В следващите 3 години и половина освояването надмина 35%. В момента това правителство използва набраната инерция, но тя инерцията стигна до тук. От тук нататък те трябва да направят нещо, за да започнем освояването на новия програмен период, който не е започнал. До тук това, което успяхме да направим, е добър резултат. Дори много добър резултат, защото еврофондовете бяха спрени. И това е страхотна тема за нас, защото ние сме хората, които знаем как да направим така, че еврофондовете да проработят отново и да служат на гражданите. Но може още много да се направи. Може да направим много повече. Трябва над 50% освояване в рамките на няколко месеца от новия програмен период. Трябва да се работи с много високи темпове. И не трябва да гледаме към тези лични спечелени конкурси за еврофондове, защото на много хора това им дава така, ги кара да вярват в Европа. Всъщност Европа направи много и не само в инфраструктурни проекти. Говорихме по-рано за оперативна програма заетост, конкурентна способност също така. Така че трябва да ги гледаме на тях като средства, които по-често да се стремим и да ги използваме, защото те само могат да направят нашия живот по-добър. Да, в много отношения можем да дадем и добрите примери. Да кажем, за тези 7 години българското селско стопанство направи много големи крачки напред, защото тези еврофондове вече стигнаха до, макар и до по-ограничен кръг от хора, но в последните години и други успяха все пак да имат достъп до тези средства. Искам да ви попитам, как гледате нас, нашите европейски партньори, във връзка с всичко това, което казахме до тук.
За тези 7 години ние направихме доста неща, но от друга страна този мониторинг над България продължава. Има винаги едно съмнение в нас, че не винаги си свършваме работата така, както трябва. Как гледат нашите европейски партньори на България? При вашите контакти в тези институции? От близо 5 години работя в Европарламента с българските евродепутати. Те гледат на една част от нас, хората, които работим там, като хора, на които вярват, но на една друга част на хора, на които не вярват. На хора, на които не искат да пуснат европейските средства към България. Защо? Защото те или са злоупотребили, или с други примери, които се случват в страната, те няма как да спечелят тяхното доверие. Ключово е да имаме доверието на европейските ни партньори. Искам да попитам въпроса, колко от сегашните министри в българското правителство могат да направят спешна среща с някой от комисарите в Брюксел, например. Те нямат комуникация с тях. Това по никакъв начин не помага на България. Независимо коя парламентарна сила представляваш, партийни интереси, ти трябва да работиш за България. И ако работиш истински за България, ти трябва да имаш правилните контакти в Брюксел, защото когато имаш проблем, ти трябва да я имаш комуникацията. Сегашното правителство я няма комуникацията. Не случайно оперативна програма Околна среда е спряна. Може би ще имаме много наказателни процедури, които ще започнат в следващите месеци. Една от тях е по Южен поток, например, където европейското законодателство, самият комисар каза, че то не е спазено, както в момента са промените в закона предложени, но въпреки това нашият министър казва не, напротив, то е спазено. Така че това е липсата на комуникация, на диалог. Ние трябва да бъдем част от диалогът, който се случва в Брюксел. От вашите думи така, мисля, че можем да направим един извод, че българското правителство в момента е изпаднало в един вид изолация. Поне така аз разбрах от страна на европейските институции. Вярно ли е това? Това е, което аз усещам и не го казвам само като представител на друга политическа партия, защото то действително е така. И това е наистина, от цялото това нещо губят българите, губи България, губи националният ни интерес. И това трябва да бъде много ясно казано. Защото ние сме част от Европа. Не можем да играем като все едно не сме част от Европа. А точно това се случва в момента. И това най-много ме боли. Това е една от темите, които най-много ме боли. Защото хората в Брюксел искат да ни помогнат. Те искат да няма мониторинг. Те искат европейските средства да влизат в България. Те го искат това, защото колкото по-силни са всички региони, всички държави, толкова по-силна е цяла Европа. Точно това, може би ще продължим темата, затова хем искаме да сме в Европа, но се държим така, че все едно не сме в нея с темата за кризата в Украйна. Като че ли тя поставя една разделителна линия в Европа. Всички страни се наредиха зад Европейския съюз, зад своя съюз и започнаха да отстояват позициите в това надпреварване, така да кажем, в тази ситуация с Русия. Българското правителство обаче взе една, може да кажем, една по-обтекаема позиция, която остана неразбираема за нашите европартньори. Вие как мислите, какво не достигна на българското правителство, така че да бъде доста по-категорично, така да бъде по-разбираемо за другите страни от Европейския съюз? Ще ви дам един пример. Брюксел го използваме като нарицателно. Нарицателно за всички институции. Да. Нека да използваме, да си представим следната ситуация. Брюксел е едно семейство, което седи на една голяма дълга маса. И те обсъждат, защото темата за санкциите е една от най-обсъжданите санкции, те обсъждат семейния бюджет. И всички сядат на масата и започват да дават предложения, идеи, да изказват собствената си позиция. А България седи в края на масата, като едно малко дете, може би най-малкото дете. Седи неспокойно на стола, потропва с крак, но не говори. Но може би и не слуша. Седи и от време на време повтаря: аз искам близалка. Останалите дебатират, говорят, обсъждат. Детето всеки половин час казва: аз искам близалка. Всички се изнервят на това дете. И накрая може би няма и да го поканят следващия път да седне на масата, заедно с тях.
Дано не го напляскат, както казвате вие, защото по някакъв път, когато в семейството се стигне до такава ситуация, има и такива случаи, знаете. Усмихвате се, но това не говори добре за нашата позиция. За съжаление не. Да. За съжаление не и отново губи България, губи от българите. Аз ви пожелавам така да запазите тези позитивни послания в тази кампания, защото на младите хора е нужно едно младо лице да им представи, че могат да успеят в Европа и не е нужно да имат ниско самочувствие, може да успеем заедно, както казахте вие. Да, когато повярваме в себе си. Добре, това е добър финал за нашето предаване днес. Благодаря ви за участието и желая ви успех в кампанията. Така завършват днешното издание на Подлупа. Сега останете с програмата на Телевизия Европа. Купуването и продаването на гласове е престъпление.